Доброто с посветил нас в 8 сутринта. Все още не е ясно кой ще бъде 46-я президент на Съединените американски щати. Преброяването на гласовете продължава. На пресконференция в Белия дом настоящият президент Доналд Тръмп обвини демократите, че се опитват да откраднат изборите с незаконни гласове. Той заяви, че лесно би спечелил от преварата срещу Джо Байден без предполагаемата нечестна намеса. Тръмп настоява за спиране на преброяването на гласовете, дошли с закъснение и се похвали с успехи на много места. Кандидатът на демократите Джо Байден призова за спокойствие и търпение. По данни на CNN, Джо Байден има 253 гласа от електоралната колегия, а Доналд Тръмп 213. Изчакват се резултатите от оспорваните щати Джорджия, Невада и Пенсилвания. Мисля, че може да спечелим изборите много лесно. Ще има много съдебни спорове. Има толкова много доказателства. Толкова много доказателства, че ще стигнем, може би, до Върховния съд. Ще видим. Ще има много съдебни спорове, защото не може да има кражба на избори по този начин. В Америка вотът е свещен. По този начин хората от тази нация изразяват волята си. Така че всяка бюлетина трябва да се преброи. Изисква се търпение. Но това търпение се възнаграждава вече над 240 години с система на управление, на която завижда светът. Нямам съмнение, че когато преброяването завърши, сенатор Харис и аз ще бъдем обявени за победители. Затова моля всички да запазят спокойствие. Ще се пренесе ли политическият двубой между Тръмп и Байден в съда? Каква е стратегията на сегашния американски президент? Вижте коментара на Ваня Евтимова, журналист и преподавател в Университета на военно-въздушните сили на Съединените американски щати. За него е трудно да приеме възможната загуба. И в същото време виждаме, че има всякакви видове съдебни действия. Голяма част от тях са, те нямат никакво основание, но това, което се разбира е, че стратегията е да се създаде представата, че решението на американските избиратели не е било честно и да бъде оспорван вота. Остър дефицит на ремдесивир в Пловдивската болница Света Каридат. В COVID-отделението липсват лекарства за лечение на коронавирус. В отделението има 25 легла, които в момента са заети. В болницата разполагат с лекарства само за двама пациенти. От седмица имат спешна нужда и от антикоагуланти. В момента лечението на пациентите се извършва по протоколи от Китай и САЩ, защото протоколите от Здравното министерство не са стигнали до болницата. Контакт сме с Рези, като им изпращаме заявка, която те искат ежеседмично, но лекарството не се получава от тях. Леглата бяха запълнени напълно във вчерашния ден, 25 легла, от които 3 интензивни. Вчера сме изписали двама пациенти. Днес очакваме тези две легла също да се запълнят. От днес в Русе влизат в сила по-строги мерки срещу разпространението на коронавируса. Въвежда се и така наречения зелен коридор. От 9 до 11 часа хранителните магазини и аптеките могат да бъдат посещавани само от лица на видима възраст над 60 години. Въвежда се и вечерен час за ресторантите до 23 часа и 30 минути. В молове и търговски центрове няма да бъдат допускани лица до 18 годишна възраст без придружител. Здравният министър обяви, че освен въвеждането на зелени коридори, не се предвижда друго втвърдяване на мерките за сега. И към актуалните данни на един информационен портал. У нас новите случаи с коронавирус за последното денонощие са 3754, направени с 11131 PCR теста. Въпреки лекия спад на новите случаи, процентът на заболелите остава висок. Близо 34% от изследваните са с COVID. Над 3400 са в болница. Най-голям е броят на оздравелите за денонощие до сега – 762. 52 души са починали през последните 24 часа.
Черен рекорд в COVID статистиката. Най-високата смъртност в света от началото на пандемията беше отчетен вчера 9057 души. От Световната здравна организация определиха обстановката в Европа като експлозия на вирусни случаи. Швеция, която въведе уникален подход за борба с пандемията, също регистрира бум на новите случаи. Вчера новозаразените там надхвърлиха 4000. Гърция се готви за пълна блокада. От утре сутринта страната преминава под карантина, ще работят само супермаркетите. Отворени остават също детските градини и основните училища. Излизането навън е разрешено само по наложителни причини и при предварително изпратен SMS. Още проверена и актуална информация ще намерите на сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте сега и прогнозата за времето. Добро утро! Слънчево време ще преобладава у нас през втората половина на деня в по-голямата част от страната. В близките часове обаче на места в низините и котловините ще има мъгли и видимостта ще бъде намалена. След обяд облачността в повечето райони ще намалява до слънчево време. В Източна България по Черноморието ще се задържи ветровито. Максималните температури ще останат без промяна. Между 12 и 17 градуса, малко по-високи в крайните югозападни райони. Планините ще бъде много ветровито, с умерен, временно силен североизточен вятър. Максималните температури по най-високите върхове ще са около нулата. В планинските курорти от 4 градуса на Алеко, 5 в Пампорово, 7 градуса в Боровец до около 11 градуса в Банско. Облачността ще е разкъсана, намаляваща до слънчево време. Облачно и мъгливо ще бъде в близките часове на много места и на Балканите, а в отделни райони ще превали и слаб дъжд. След обяд облачността ще намалее до предимно слънчево време. В Западна и Централна Европа предстои затопляне. В повечето райони там ще преобладава слънчево време. На Пиренейския полуостров ще духа силен южен вятър и на много места ще има валежи от дъжд. Дъждовно ще бъде и в по-голямата част от Европейска Русия. На места в северната половина валежите ще бъдат от сняг. Топло за сезона ще бъде на Скандинавския полуостров. У нас в събота вятърът ще отслабне. До обяд на много места отново ще има мъгли. През деня облачността ще е разкъсана. Предимно слънчево ще бъде в планините, където се очаква и затопляне. Мъгливо ще бъде на все повече места в неделя и в понеделник, като ще има райони, където видимостта ще остане намалена през целия ден. Възможно е от мъглите дори да прерами. В планините и при планинските райони ще бъде слънчево и топло за ноември. Това е прогнозата за времето. Предаването продължава.